Ау, Тежур, как ти хазира рынка, ли? Я ще ме снимате, те да разкажа, ама ще толкова. Не! Nakula. Atela. Abi bir koy. Којзу? Oh, Хана хазири. buka veo zaradanka. Зара да анкери. Зара у мене е, бе. Buka veo fuck original. Bir kere var. Ани? Abi ти sok kötü kadar. Добре, добре. Те и побива. Вече имаш кар. О, Исмал! Какво ста, Исмал? Исман, да не скачаш, ще го разбиш. Той не е истинско. После това ми болне, бачи. Готово. Лявото мъдло като бъбрец. Хуя мани. Разцелизам напред, мачо. Така? Готов. Надолу. О, те шапка на кого е? Каквато другият... Aa yok ya. Ne sapıksın? Bırak. Doldurma.